Жив е той! Жив е! Там, на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлял пушка, на друга сабя, на две струшена. Очи тъмнеят, глава си люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече, жатварка пее, не иди в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте, рубини, те стъжни песни, грей ти, слънце в таз робска земя ще да загине и той е юнак. Но млъкни сърце, тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяри природа и певци песни за него пеят. Но съм навече и на Балканът юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак печели, пече. Yeah.